И отделно, вече в екипния чат, т.е. в инфочата на български, който е, всяка седмица започваме да правим. Утре ще бъде в 19:30 следващата презентация и там ще обясняваме. Другото, което е в този екипния чат, ние разискваме вече малко по-сериозните теми, свързани с работа, с стратегии, с стойността и изобщо това е канал за обучение. Естествено, това също е окей за новите партньори, макар че в началото може да ви е малко тежко като материя. Но със сигурност в един момент, т.е. както много други, в един момент ще ви стане ясно за какво става на въпрос. Гаранция ви давам, че няма да стане по първия път. Даже няма да стане и първите дни. Това, което бих ви препоръчал, направете си го всеки ден, т.е. слушайте видеа, примерно, от тези, които са големите, дългите, които са в този чат, за да ви е по-удобно. Така, презентациите ще се правят в другия и съответно всичко друго вече ние ще си го разработваме нататък. Започваме. Споделям екран, защото искам да бъде кратко и ясно. Вижда ли се? Моля да отговорите с да или не. Вижда се, да. Окей, благодаря ви. Така. Да. Започваме с темата, която е за локациите на Hunter Network. Какво представляват локациите? Има достатъчно видеа, затова ще пропуснем. Тук идеята е наистина много хора се интересуват какво могат да спечелят от самите локации, когато имат възможност да се възползват и да печелят от това нещо. И това са най-добрите стратегии, т.е. даваме 3 стратегии, които са с математиката към тях, защото много хора казват, това тук не се печелят пари. Има такива хора, които са много такива, как да кажа, не са свикнали на бавни проекти. Пасивният доход за тях все още е доста непозната материя и те искат бърз доход. Именно заради това тук локациите, освен че дават огромен пасивен доход, който е с времето, дават възможност и да се печели бърз доход. И то много голям, всички го знаете. Тук говорим за много сериозни, големи суми, когато става въпрос за USDT-тата също. Ето за какво говорим. Примерно, дори най-малката първа локация, която струва $10, ви дава възможност да спечелите общо $19,660. Максималната десета в момента, която е. Общо, което струва от първа до десета $910, ви дава възможност да спечелите максимум $1,789,078,20. Когато вече се пусне официалния старт и се пуснат от 11 до 15 локация, тогава максимум, който може да се печели е $23,729,861,40. Така, тук всичко си е математика и отделното, ако някой каже, че наистина тук вече са жълти стотинки, гати, милионерите има сред нас. Макар че да, не знам доколко сте наясно, но тук наистина има в този чат и сред нашите партньори има наистина доста богати хора, които просто си инвестират тук. Те са наясно с пасивния доход, защото просто са бизнесмени. Тези от вас, които искат да научат пасивния доход, нека да остават с нас и да го разучават постепенно. Ние помагаме. Както виждате, наистина правим доста качествено обучение, доста качествен съпорт. Естествено няма как да цялата информация да ви влезе веднага за половин час в главата, даже и за ден, за 2 и за 3. На мен лично ми влизаше 2 седмици в главата, докато накрая ми се уталожи и изведнъж ми се сглоби някаква невероятна картинка. Така че няма какво да говорим нататък. Тъй, продължаваме към нещо, което вече ще ви е много интересно. Как може да се печели от пасивните доходи от локациите, първа локация, първа дълбочина, втора и така нататък, проценти, всички тези неща си ги имате в презентацията. Презентацията си я имате в вашия бот, в вашия акаунт. Така, има и видеото, което показва точно къде се намира там, така че постарали сме се доста. Който не знае, просто да пита, ще насочваме. Така, естествено обаче вече на въпрос, дай сега обясним всичко от началото до края в чата. При условие, че има толкова видеа, винаги насочваме с видеа, защото наистина ние сме също доста заети хора. Продължаваме нататък. Първата стратегия, която е супер готина. Не,
Почваме от 10-та, тази първата стратегия. Така, от 1 до 10. Малко да си поработим. Когато става въпрос за бизнес, обикновено хората си смятат. Тоест, калкулатора, тефтера, химикала, това са неща, които всеки уважаващ себе си, който се занимава с бизнес и с инвестиции, ги има. Този, който иска да прави нещо, но не пише и не смята, той нещо има какво да учи. Това ни е доказано вече от практиката. Да си го знаем. Да си го знаем всички. Аз лично го научих по трудния начин, че трябва да си пиша. Вече всеки ще прецени дали ще го разбере иска да го разбере по трудния или по лесния. Така, първата стратегия е максималната, която е до момента. От 1 до 10, както го показах. Цената, общата е 910 USDT. Нека да видим какво се печели, когато ваш партньор, какво ще печели един ваш партньор, който е под вас в 10-та локация. Винаги вече всички сме наясно, че ние трябва да сме първи в локацията, която е преди. Т.е. да сме преди нашите партньори, за да не ни изпреварват. Това сме го говорили много пъти. В момента няма да наблягаме на това. Искаме да наблегнем само на стратегиите с локации. Лидерските са 20%. Т.е. един партньор, който след него включва партньори, които стигат до 10-та локация, а това постепенно, както всички виждате, даже под вас се включват и непознати и вие печелите от тях. Нали? Това е вече нещо напълно нормално за всеки от нас. 910 долара по 20% лидерски. Вашия партньор, примерно да предположим, че има 5 човека, които са стигнали до 10-та локация с него, от всеки получава 182 долара. Общо лидерските. Да добавим също и от мрежа 3%, които се получават 27,3 от партньор. На баланса се попълват 90%, т.е. 90% от тези суми, това са 163 долара и 80 цента от лидерските и 24,57, 90% от мрежовите. Това са 188 долара и 37 цента от човек. В спестовната касичка или Piggy Bank, тези с английското меню, които са, или копилка на руски, използвам руски слайдове, няма време да правя. От партньорите от Русия взех. Така, се начисляват 10%, вече всички това си го знаем. В презентацията го има абсолютно всеки. Отделен слайд си има за спестовната касичка. И това са 20,93 USDT. При 5 човека, дали ще са на месец или ще станат за 2 месеца, но спокойно това вече лека по лека започва да се случва, защото все повече хора разбират стойността. Даже днес имаше поредния. Днес, докато обикновено в началото бяха първа, втора, някакви такива локации, вече тук тези последните дни са 3-та, 4-та, 5-та, 6-та. Даже днес имаме още една 6-та. Преди малко, която може и да има други, аз преди малко видях, до сега нямах възможност много да гледам в чата. Така, 5 човека по 188 долара и 37 цента прави 941 долара и 85 цента. Това са от вашите директни само. Пропускаме въобще, тук не добавяме въобще факта от всичките тези други, които са от останалите 65 000 и не знам колко си позиции след вас. Тоест тук наистина е огромен потенциал за доход. Това е при тази стратегия, която искаш да се класираш навсякъде, за да може да не те изпреварят. Някои от вас бяха изпреварване, не е окей. Някои от вас изпревариха, също не е имало окей. Знаете защо, в момента няма да го коментираме това. Следващата стратегия, тя е междинна. Тоест, разглеждаме различни стратегии по различна цена, но ги разглеждаме вече в цифри, което е много важно, за да можем да знаем как да печелим. Тоест, стратегия от 1 до 6 локация се взима. Общата цена им е 310 долара. Лидерските върху тези 310 долара са 20%, лидерските винаги са 20%, това са 62 долара. Мрежовите 3% са 9,3 долара. Общо от директен ваш партньор, защото в един момент, както виждате, всички започват след вас постепенно да взимат локации, защото в един момент, който разбере какво означава локацията, задължително почва да я взима заради пасивния доход. Тези, които успяват да се светнат още по-бързо, взимат много по-бързо, защото знаят, че тогава вече ще взимат и много повече бонуси и отидат с детето. Това е една прекрасна бонусна система, която дава даже милиони в USDT. Това е допълнителното към пасивния доход.
Докато дойде просто, докато се натрупа пасивния доход, имаш ето това, от което можеш да печелиш много. И понеже някой каза, да аз не знам колко е, ето ти го, виж го колко е. Така, от човек, първа шеста локация, след тебе директен, получаваш 71,30. На баланса отиват 90%, 70 долара 37. Тук нещо май са пообъркали. 77,30. Това трябва да е нещо. И 40. Не, тук нещо го объркахме. Или аз не мога в момента да го видя, но това ще го видим малко по-късно. Това всеки може да си го сметне така. В спестовната касичка 10%. Така. И това прави 7 долара и 13. Тук са го объркали. 90% върху 71,30 не прави 70,37. Окей, това всеки вече може да се го сметне, не е проблем. При 5 човека, които са от вашите директни след вас, това ви прави 351 долара и 85 на баланса. Само на баланса. Тоест вече вие отделно сте си на печалба, но това не го коментираме въобще. Тук изобщо не броим огромните количества, които са от мрежовите бонуси, които ще бъдат 3% след вас. А те тихо си капят. Всеки от вас вече го знае. 99% от присъстващите тук го знаят. Има хора от вас, които са си направили, са си купили много локации и точно с ето такива, които са им каснали от въздуха. И последната стратегия, която вече е по всеки джоб, това е стратегия 1.3. Защо е важно по принцип човек да се разпростре в повече такива, например, тези ефтините, които са, както тази стратегия 1.3, която струва 70 USDT. Защото тогава имаш възможност вече да получиш бърз доход. Докато чакаш пасивния, вече започваш да получаваш бърз доход. Много от вас, които са с такъв доход, т.е. в такава локация, след малко ще поговорим за това нещо. Просто искам записът, специално този техническия, да бъде максимум 15 минути, за да е по-кратичък. Могат да споделят след малко наистина как тези 3% им влияят много добре постоянно. Лидерските са ви 14,7 от тези 70. Мрежовите са ви 2,1%. Т.е. USDT. Т.е. от един човек след вас, вашия партньор или там ваши партньори, вие печелите 16,1, които са директните. На баланса си отива естествено 90%, което е 14,49 в спестовната касичка 10% 1,61. И примерно, тук вече слагаме по-големи суми, защото е нормално, т.е. повече хора, защото много хора масово влизат на първа, втора и трета локация. Все още някои купуват една след друга, първа, втора и трета. Все повече обаче започват да се усещат и се вижда, купуват директно първа, втора и трета и чак тогава се разбира с материала. Всеки си има неговата гледна точка, няма никакъв проблем. Но, примерно 10 човека от вашия екип, директните, по 14,49 получавате 144,90. Говорим за бързите пари, това, което са допълнителните бонуси. Това не е основния бизнес тук, но това са много сладки бонуси. Трябва обаче да знаете какво става. Да знаете да смятате в хора, това ви се дава калкулацията и да правите вече правилна и качествена калкулация и да знаете как работите в цифри. Има ли примерно 20 човека по 14,40, това ви прави 289 долара и 80 USDT. Това е наистина една много добра сума. И пак се връщаме ето тук. Всеки от вас има тази таблица на доходите в презентацията, която е в партньорската програма, в бутон партньорска програма, в бота си. И това ви дава огромно преимущество, защото можете, знаем всички истинската красота на локацията, да дават пасивен доход от Елстарт локацията. А това тук са ето тези прекрасни бонуси, които са в USDT и вие можете да ги получавате. Когато вече влизат другите доходи в другите криптомонети, които ще бъдат скоковете на аксиоми и така нататък, другото това не го броим въобще. Тези USDT-та, това са ви плюсовете заради това, че вие сте избрали да последвате пасивния доход. Това ви е допълнителния плюс. Така че много е важно да знаете също предварително по някой път да си заемете позиция. Както например аз съм ви показал и в видео, заемам до L10.